26 психично болни жени и 6 служители с коронавирус дома в Ровино. Една от заразените е била вакцинирана с 2 дози на Pfizer през януари, но въпреки това резултатът е положителен. Първите случаи на COVID-19 в дома са от понеделник, когато пристигнали положителните проби на 4 домуващи и 5 служители. От вчера с положителни проби са още 21 жени, а от днес 1 служител. Нещата ги контролираме. Осигурили сме абсолютно всякакви видове дезинфекционни средства, които са необходими за противоепидемичната обстановка. Надяваме се нещата да стигнат до тук. Една година изкарахме без никакъв случай, само с един положителен на COVID-19, но тази вълна и нас ни помете. Имат ли ваксини? Колко човека? Имаме 16 жени вакцинирани, от които една вече не излезе положителна. Имаме една домуваща, която има и ревакцинация и е положителна на COVID. С Pfizer, американската вакцина, през месец януари. А как си обяснявате положителния случай на вакцинирана жена? Това е въпрос на имунна система. Жената с по-слаба имунна система. Заедно с доктор Гаджалов ежедневно ги наблюдаваме и се надяваме да се справим по най-безопасния начин. В лека форма са всички, но е за притеснение, че са възрастни хора повечето. Според директорката Ася Павлова, единствените външни лица, които са влизали в дома през последната една година, са служители на Агенцията за качеството на социалните услуги, които извършили проверка преди 2 седмици в Ровино. Година и колко време вече? Нямаме нито един случай. Успяхме да съхраним тук всички жени, да са в добро състояние. Не допускахме външни лица, но се опасявам, че дойде отвън някъде. Имахме една проверка преди 15 дена от една агенция, новосформирана в София, Агенция за качество на социалните услуги. Те са единствените външни лица, които са влизали за една година в дома. Не мога да се го обясня, къде дойде това нещо. Тези, които в момента дадаха положителни проби, са над 65 години и напоследък ни карат все по-възрастни жени. Последната, която докараха, е на 78 и тя е в най-тежко състояние в момента. В момента положението, ако го овладеем сега, тая седмица, значи се справим.